Концертът за цигулка и пияно номер 1 от Панчо Владигеров закри Международния музикален фестивал Варненско лято 99. Във времето, когато отбелязваме 100 годишната от рождението на майстро Владигеров, след поредицата концерти от популярни и по-малко познати негови произведения, фестивалната публика чу и първият цигулков концерт в българската музикална литература. Творбата е завършена от младия композитор през 1921 година в Берлин. Появява се на бял свят след неговото завръщане от България и е повлияна от нашето музикално ежедневие в началото на века и българската народна песен. Концертът за цигулка оркестър номер 1 е осъществен за първи път на 5 март 1921 година в Бетховензал под диригентството на Фриц Райнер. Днес, 78 години по-късно, той бе изпълнен на най-стария музикален форум у нас от Варненската филхармония с диригент Йордан Дафов и солист Георги Бадев. Приятен бе и фактът, че на финала на Варненско лято майсторът на цигулката Георги Бадев отбеляза своя 60 годишен юбилей.